По-малко от две седмици остава до изборите 2 в 1 на 9 юни. В следващите минути ще говорим за вота зад граница. За да се реализира той, освен работата на дипломатическите ни мисии, стои трудът на стотици доброволци по света. Активни ли са доброволците преди поредните избори? Започнала ли е вече подготовката и какво включват задачите им? Ще ни разкаже кореспондентът ни в Германия, Натали Пашева. Здравей, Натали! Здравейте! Всъщност организацията на изборите в чужбина е свързана с много работа и преди самия изборен ден. Да се намери помещение, където да се гласува. Да се стигне с информационни кампании до българската общност, за да знае тя, че в конкретния район ще има избирателна секция. И трето, да се сформират избирателните комисии, за да не бъдат изпращани за тях хора от България. И по този начин да бъдат спестени разходи на държавата. Но често след финализирането на списъците на секционните комисии в чужбина от Централната избирателна комисия, доброволците не попадат в тях и често трудът им остава незаплатен. Тук е много важно да уточня, че през годините се срещнах с десетки доброволци и за никого от тях финансовото възнаграждение не е било водещ фактор. И сега, за поредните предсрочни парламентарни избори, доброволците отново са под пара. В следващите минути ще бъдем в няколко държави в Европа, ще бъдем в Съединените американски щати и дори в Австралия. Гледайте! Подготовката на изборите вече тече на пълни обороти. Какви са предизвикателствата този път? Ще обиколим земното кълбо, за да ви срещнем с доброволци в Германия, Нидерландия, Испания, Съединените американски щати и Австралия. Първата ни спирка е Германия. Това е страната с най-голям брой подадени заявления за гласуване за Европейски парламент зад граница. 2654. Тук ви срещаме с Даниел Димов. Като цяло мисля, че има една умора в това хората да отиват на избори като цяло, но със сигурност вече се научихме да гласуваме по два пъти в изборните секции, тъй че от тази гледна точка смятам всеки, който отиде да гласува, най-вероятно ще гласува и на европейските избори. Разбира се, има хора и с двойни гражданства, които могат да предпочат да подкрепят някой от Германия, например. На тези избори пред доброволците се появява още едно предизвикателство. Предвид, че изборите са и за Европейски парламент, в много страни помещенията, служили за избирателни секции на предишни избори, вече са заети за европейския вот в съответната страна. Специално като говоря с българите тук в региона, да, има интерес, нали, доста от тях дори да не са се регистрирали предварително, ще отидат да гласуват. Към момента доста по-голям интерес е кога ще бъде отворено Генералното консулство в Дюсселдорф, например. Специално за Дюсселдорф мога да кажа, че ние тук се възползвахме от добрия контакт със службата за статистика и избори, но тъй като сега датата съвпада с европейските избори, за съжаление, те няма да могат да предоставят помещенията и се наложи ние също да потърсим ново помещение. А това води след себе си и до друго предизвикателство – да бъде информирана българската общност за новия адрес. Пред подобен казус е изправен и Георги. Той от другата страна на границата, в Нидерландия. Тъй като вече няколко пъти организираме избори в община Валс, бяхме на мнение, че това няма да е проблем. Ние работим с самата община, с общинската администрация. Те предоставят едно помещение, което е добре познато на българите, живеещи в региона. Поради факта, че ще се проведат и европейски избори в цяла Европа, се наложи да търсим друго помещение, тъй като това е заето от самата нидерландска държава. С известни трудности успяхме да намерим друго помещение. И въпреки новите задачи пред доброволците, Георги разказва, че те продължават да вършат с ентусиазъм работата си. А това води до сплотяване на българската общност. В чужбина е малко по-различно да се организират избори. Български за президент, за парламент или за български евродепутати. Правим го с любов към родината. Това е моята лична мотивация. Смятам, че в нашия регион, където живеем, има достатъчно много българи, които все още милеят за родината, които се интересуват. Това го показва избирателната активност. Тази доброволческа дейност помага по този начин също да се сплоти българското общество тук. Срещаме се с нови хора, доброволците в комисията се променят, идват нови лица, които продължават нашата дейност от предишни избори. Така по този начин попаднах и аз в комисията, чрез познати,
които бяха вече няколко пъти организирали избори, така че това е един вид запазване на българското в чужбина. Пътешествието ни продължава на юг, за да стигнем до Барселона. Тук ни очаква Стоянка Колева, училищен ръководител в училище Свети Свети Кирил и Методий в Барселона и доброволец. Разказва ни, че за тези избори е било по-трудно намирането на доброволци. Дали лесно се намират доброволци? Последния път, сега като че ли малко по-трудно успяхме да намерим. Но хубавото при нас специално, при мен е това, че се появиха млади хора. Млади хора, които проявяват интерес към изборите, искат да се включат. Имаме дори тук в нашите две комисии момчета, които са завършили политология и международни отношения, което е много добре. Има и други хора, които имат опит вече, участвали са в избори, което също е добре, защото младите са си млади, но опитът е много важен. И се надяваме кандидатите да бъдат одобрени. В общността в Каталуния, що се отнася до избори, водеща тема е електронното гласуване. Нас много ни вълнува електронното гласуване. Дали някога все пак ще стигнем и до там, за да може да има по-голяма избирателна активност. Имайки предвид, че и скоро се проведоха избори в Каталуния, много по-облегчени са нещата, това ни вълнува най-вече. Искаме да има по-голяма възможност хората да гласуват дистанционно, за да изявят вота си, да изявят желанието си да има промяна в нашата България. От града с статуята на Колумб поемаме по пътя му към Америка. На западното крайбрежие в Калифорния ни очаква преподавателят по журналистика професор Христофор Караджов, който и няколко пъти е бил председател на секционна избирателна комисия. И за него темата за гласуване по пощата е важна. Аз много отдавна казвам и защитавам тезата, че трябва да има гласуване по пощата, както се гласува на американските избори. Аз откакто гласувам на американски избори, вече там 15 години почти, си гласувам по пощата. Професор Караджов ни разказва, че намирането на доброволци в Съединените щати не е лека задача. Убеждаваш, аз ще съм в комисията, ела и ти в комисията. И хората, ми добре, щом ти ще си в комисията, и аз ще дойда в комисията. Така се получава, като за всяко нещо на доброволни начала. За разлика от избирателните секции в Европа, където за Европейски парламент и народни представители може да се гласува във всички избирателни секции, в Съединените американски щати за народни представители може да се гласува във всяка секция, но не и за Европейски парламент. Това може да се случи само в дипломатическите ни мисии. Същият е принципът и в Австралия, където е следващата ни спирка. И там, както и в Съединените американски щати, сред най-големите предизвикателства са големите разстояния. Мелбърн е 10 000 квадратни километра площ, а щата Виктория, в който се намираме, е колкото две Българии. Понякога хората трябва да шофират над час-два, за да дойдат и да гласуват. И като имате предвид, че трябва да се върнат, това означава, че поне половин ден трябва да посветят само на гласуването. Това е една от причините понякога да имаме по-ниска избирателна активност. Манчо Манев ни разказва още, че въпреки големите разстояния, българите в Австралия се вълнуват за случващото се в родината. Българите се вълнуват, няма как да прекъснеш връзката с родината си. Все пак в днешния електронен век информация се намира лесно. Има онлайн българска телевизия, която може да се стримва, както и в щатите, така и в Австралия. Когато искаш да намериш информация, тя е много лесно достъпна. Да, вълнуват се какво се случва. Всеки има семейство обратно в България, така че всеки се интересува и иска семейството да се чувства по-добре и да живее в една просперираща европейска държава. Въпреки че се намират в различни краища на земята, апелът на българските доброволци е един. Призовавам всички български граждани да гласуват, независимо дали са в България или в чужбина. Смятам, че правото на глас трябва да бъде упражнявано. Отнема доста време организацията по отваряне на секционна избирателна комисия в чужбина и затова силно се надявам нашите сънародници да оценят нашия труд и да дойдат и да гласуват. За твоя ден от Германия, Натали.